Три грешки, които допускаме при миене на своите зъби. Първо, неподходяща четка за зъби. На пазара се предлагат хиляди марки, видове четки за зъби, които са с различна плътност на косама, дебелина, форма и така нататък. Не трябва да мием зъбите си с нито прекалено мека четка за зъби, нито с прекалено твърда. Винаги, когато закупувате своите четки за зъби, на опаковката трябва да пише Medium. Разбира се, и трябва да се сменя четката за зъби редовно. Втората грешка, която допускаме при миене на зъбите, е рядкото и кратко миене на нашите зъби. Трябва да се прави поне 2 пъти на ден и трябва да се почистват всички зъбни повърхности с кръгови движения, както предната повърхност на зъбите, така и задната, от към езика или непцето. И третата грешка, която се допуска, е неизползването на конец за зъби в междузъбното пространство. За да не се натрупват бактерии в междузъбното пространство и в последствие да се